Лили Ионова, талант и кариера, от които може само да се учи. От тях могат да се учат всички млади изпълнители, а следващият ни гост е едва на 16 години, но успя да разпали сцената на Гласът на България с изпълнението си. Ето как. Отиваш, можеш. Когато се кача на сцената, искам да изпитам свобода. Мария Илиева. Много хубаво! Много ти благодаря! Супер си! Имаш много красив глас и страхотен талант и заедно ще разгърнем този потенциал, който усещам. Какво слънце изгря на сцената? Айде, напред и нагоре! За нас е удоволствие да посрещнем в студиото ни Давид Миланов. Здравей и добре дошъл. Здравейте, добре заварили. Във визитката казваш, искам да изпитам свобода, като се кача на сцената. Изпита ли я тази свобода? На 100%. Какви други емоции изпита? Ами, трудно е да бъде описано, защото когато се качиш, първоначално ти не знаеш къде се намираш. След това, когато започнеш да пееш, може би усещаш как малко по малко целият стрес, всичко се отделя и вече накрая всичко ти е на 6. Имаш ли ритуал, който спазваш преди излизане на сцена? Чуваш ли се с някого? Правиш ли нещо определено? Казваш ли си нещо? Точно ритуал не е. По-скоро, може би взимам най-ниските си тонове на гласа. Да се разпееш. Да, аз имам чувство, че когато направя това, гласа ми става по-плътен, но като ритуал може ли да включа молитвата, че просто споменавам, нали, Бога да бъде с мен. Ти си вярваш? Да, така е. Християнин? Да. Това беше едно от нещата, които показаха на визитка в Гласът на България. Доколко вярата ти помага в твоята битка, в твоите каузи, в твоите цели? Ами, тук не знам дали мога да го разделя на проценти, но мога да кажа, че вярата е повече отколкото това, което аз правя. От усилията, които аз полагам, може би вярата ми помага много повече. А всъщност първият път, в който ти се изправяш пред публика, именно църквата в Брезник, доколкото знам. Да, така е. Това ли беше първият път на сцена? Ами, това беше първият път, в който пях пред публика, но първият път, в който излязох на сцена, беше когато се срещнах с моята вокална педагожка, госпожа Николинка Байкова. И така, ние вече от трета година ходим по конкурси и фестивали. На колко години беше? Ами, тогава бях на 14, мисля, че да. А кога откри таланта си, че можеш да пееш? Ами, може би, не знам, още от малко дете, защото първоначално пеех само R&B песни, то от сорта на Бейонсе, Уитни Хюстън и всички тези. И после се появи и Меди. Ами да, може да го включим и него там. Може би родителите ми първи разбраха, че аз мога да пея. След това, когато се прибрах в България, защото аз съм живял и в Германия преди да се развивам музикално, когато се прибрах в България, тогава, нали, живота ми срещна с учителката ми, с църквата, с групата, с която съм в църквата и така. Ако те върна към Гласа на България, Мария и Дара се обръщат на твоето изпълнение, играят канадска борба за теб. Да. Мария побеждава. Затова ли избра или си имаше нещо предвид предварително? Ами, Мария има харизма. Не знам, аз я усещам. Усещам я по-близо до себе си. Просто още от самото начало, когато се явих на предварителен кастинг, си казах, че Мария ще бъде човека, не знам. Може би заради стила на музика, но усещам я най-близка до себе си. Ти беше много изненадан, като се обърнаха двете. Да. Очакваше ли такава висока оценка? Не очаквах. Честно да си призная, не очаквах изобщо някой да се обърне, но всичко може да се случи в последния момент и нищо не е. Защо не очакваше някой да се обърне? Как може да не си вярваш? Пееш не са много Ами все пак за първи път излизам на толкова открита и публична сцена. А какво да очакваме от тук нататък от теб в Гласа на България? В какви жанрове можем да видим твоя талант?
Ами, мога да ви кажа само това, че може да очаквате не всеки стил, защото все пак не разполагаме с толкова много кръгове, но може да видите стилове, които много ще ви харешат. Например, един-два? Например, поп. Поп. Да, друго няма да издава. Кой жанр ти харесва най-много сега в момента да пееш? Ти каза, започнал си с R&B, чухме поп-фолк, но по един доста по-лиричен начин, който представи на сцената. Ами R&B и народната българска музика. И народна музика обичаш да пееш. Какво ще ни изпееш на финала на предаването? Обещал си ни? На финала на предаването ще ви изпълня Колкото Стоян бе хубав, се казва песента. Добре, нямаме търпение да я чуем. Тоест народна музика. Да. Добре, нямаме търпение, след минути ще я чуем.